Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. В днешното видео ще ви кажа как трябва да пътуваме със самолет, за да не бъдем едни от онези досадни пътници, които никой не обича. Но преди да преминем към видеото, абонирайте се за канала ми и то с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както и по този начин побеждавате алгоритъма на YouTube и така вие избирате какво да гледате. Може да ми последвате и в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Първата и най-важна стъпка е задължително да се чекирате онлайн между 24 и 48 часа на сайта на авиокомпанията или чрез мобилното приложение. Разбира се, може да го направите и на летището, но в днешно време много от авиокомпаниите слагат допълнителна такса от сорта между 30 и 50 евро, ако искате да го направите на летището. Заради това, да си нямате главоболие и да спестите тези пари, съветвам ви да го направите онлайн. Следващата най-важна стъпка е да бъдете поне минимум 2 часа преди полета на летището. Аз даже винаги гледам предния ден от сайта на летището да не би да има случайно някакви опашки, някакви ремонти, защото ми се е случвало да съм 2 часа преди полета и почти да си изпусна полета. Заради това трябва тези неща много стриктно да се следват, за да няма някакви оплаквания след това. Защото има много хора, където отиват примерно 1 час преди полета и казват: ама изтървахме си полета, почват да обвиняват авиокомпанията или служителите на летището. Но те не са ви виновни. Вината е само във вас, че не сте отишли по-рано на летището. Ако сте с голям куфър, естествено първо трябва да отидете до чек-ин гишетата, където да си оставите куфарите. Куфарите по принцип трябва да бъдат между 20 и 25 кг, в зависимост от авиокомпанията. Естествено, когато си закупувате билета, там е изписано. Не съветвам да надвишавате тези килограми, защото може да платите доста солидна глоба. В днешно време в много европейски летища предлагат и сам да си предадеш багажа на едни специални машини, където само си сканираш QR кода от самолетния билет. Оттам ти издава тази дългата зелена бележка, къде те залепяш за куфара и куфара директно отива към самолета. Въобще не трябва вече да се редим и да чакаме на чек-ин гишетата. След като си чекирате куфара или ако нямате такъв, направо след като влезете от летището, отивате на security контрола. Всеки, който е пътувал, го знае това досадното, където трябва да си разопаковаш багажа, да си извадиш всички течности, електронни устройства, да си махнеш колан, да си изпразниш джобовете. Но хора, колкото и да е досадно, това е много хубаво, защото по този начин се предотвратяват много големи инциденти, които могат да станат на борда на самолета. В днешно време много летища предлагат модерен скенер, където не трябва изобщо да си разопаковаш багажа, всичко си седи вътре. Надявам се скоро да го има на всичките летища. След това от тук трябва да видим дали полета ни е в шенгенското пространство или в не Шенген. Както знаете, в шенгенското пространство няма абсолютно никакъв паспортен контрол. Но иначе ако пътувате до страни, примерно като Сърбия, Македония, даже Англия вече, откакто се махна от Европейския съюз, задължително трябва да отидете на паспортна проверка. Гледате на екраните къде се намира самият ви гейт и там вече ще ви опъти дали ще си останете в шенгенската зона или трябва да минете през паспортния контрол, за да стигнете до вашият гейт. След това, ако имате време на летището, може да пазарувате, може да закусвате, обядвате, вечеряте, да пиете кафе. Много от летищата имат изключително хубави магазини, както и заведения. Когато стане вече време за бординга, то е горе-долу около 30-40 минути преди излитането на самолета. Знаете как всички се нареждат там на едни опашки, блъскат се, няма никакъв смисъл. Първо, разбира се, минават хората, които са от бизнес класа, които са с приоритет
които са си купили примерно на тези нискотарифните авиокомпании като Wizz Air, Ryanair, Vueling, Priority Boarding. Естествено, те трябва да влязат първи, а след това са абсолютно всички останали пътници. Не се блъскайте, няма никакъв смисъл, защото в рамките на около 20 на минути всички ще бъдат в самолета. След като сме минали проверката на бортните карти, влизаме в самолета, намираме си местата, слагаме си багажите в багажното отделение, което се намира над главата, раници и малки чанти задължително трябва да бъдат под седалката. Съветвам ви да си извадите предварително всичките неща, които ви трябват от чантата, за да не бъдете едни от онези досадни пътници, които никой не обича. Винаги, когато самолета ролира към пистата, стюардите ни показват какво трябва да правим при случай на авария. Преди да излети самолета, задължително седниците на прозорците трябва да бъдат вдигнати, както и масичките за хранене. Също така седалките трябва да бъдат в изправено положение, а не в полулегнало. Разбира се, стюардите винаги проверяват за тези неща преди да излети самолета. Когато достигнем до някаква определена височина, по принцип капитаните винаги премахват светлината, където е за задължителното закопчаване на коланите. Много хора ги махат, но аз препоръчвам да си станат закопчани, защото не дай се Боже, при някой голяма турбуленция човек направо може да литне от мястото си, както се случи последно при инцидента с сингапурските авиолинии миналата година. Много от полетите със сигурност са много досадни, защото седиш на едно място и нищо не правиш. Особено ако полетът е примерно 4-5 часа, човек може да издивее, защото на тях полети по принцип няма развлечения, както на през океанските. Тук ви съветвам предварително да си изтеглите примерно някакви видеа да гледате от YouTube, може да бъдат и видеята на Emco Travel. Също така може да си изтеглите примерно от платформите като HBO, Max в днешно време, разбира се, някои филми, сериали, също така може да си носите книга, вестник. Аз винаги на борда си поръчвам храна, защото по този начин времето минава доста по-бързо, а храната на борда бих казал, че е една идея по-евтина, отколкото да хапна на летището преди полета. По време на полет много хора започват да се чудят какво да правят, да си решат косите, да се гримират, да си слагат парфюм, което е голяма грешка, защото това затворено пространство, ако ще сложиш парфюм, направо всички ще се задушат. Имал съм такъв случай с един полет от Стокхолм до Букурещ преди години. Също така, ако гледате филм или сериал, нещо на телефона си, съветвам ви да бъдете на слушалки. Никой не е длъжен да слуша какво ти гледаш. Представете си, примерно, ако искате да поспите, да бъдете на спокойствие и някой до вас е седнал да гледа нещо, да играе на игрички с висок звук на телефона, също няма да ви бъде приятно. След като наближаваме вече крайната ни дестинация, отново се започва същата история като при излитането. Трябва да бъдат седалките в изправено положение, седниците на прозорците и масичките вдигнати. Също така багажа трябва да бъде отдолу под седалката. Стюардите минават, проверяват всичко. Колана трябва да бъде задължително закопчан. И тук вече следва най-смешният момент, който много хора правят, когато самия самолет кацне на пистата. Веднага започват да откопчават колана, а когато вече е забавил и ролира към самият гейт, хората даже си стават, започва една ушашавица, да си взимат куфарите, чантите, да тръгват, да бъдат първи, които да излязат от самолета. Не мога да разбера защо. Колана по принцип може да се махне след като капитана изключи осветлението, защото макар и самолета да се движи бавно към самият гейт,
винаги може да се случи инцидент, за съжаление. Също така, правилото е тези, които са най-отпреде, излизат първи. Ред първи, втори, трети, четвърти. Даже сещам по време на коронавируса Finnair казват първо от ред първи до пети. Останалите трябва да седят. След това от ред 6 до 12 примерно. И така постепенно. Няма да загубите много време, защото хората така или иначе не се бавят, искат да излязат от самолета, защото вече са прекарали много часове и с нетърпение очакват да си разтъпчат краката. Така че тук ви съветвам, наистина не го правете тези неща, защото наистина ставате доста досадни за хората, които наистина искат да спазват правилата. А защо не и вие да бъдете едни от тях? Слизайки от самолета, според мен едно от задължителните неща е да благодарите на екипажа, така както те ви благодарят и ви изпращат. Просто на възпитание. Бъдете възпитани. Хората са се грижили за безопасността на полета, както се грижили да се чувствате комфортно, да ви сервират напитки и храни. Едно благодаря, мисля си, че доста добре би им се отразило на тях. След като вече сме слезли от самолета, ако се намираме в Шенген, направо излизаме от летището, а ако не сме в Шенген, естествено минаваме паспортна проверка. След това, когато следите самите стрелки за изхода и преди да излезете, задължително ще се озовете в отдела на летището, където си получавате куфарите. По принцип, те там са няколко ленти, където на тях имате монитори изписани, на които откъде идват багажа, от кой полет и коя авиокомпания. Отивате, когато си намерите багажа, вземете си го. И тук искам да ви дам един съвет, защото при последния ми полет се случи куфара ми да пристигне целия начупен. Ако се случи това и на вас, трябва просто да отидете до отдела, където е за изгубен багаж. Отивате, там попълвате някаква декларация, те вече се свързват към авиокомпанията и след известно време авиокомпанията ви изплаща обезщетение за счупения куфар. Това беше, приятели, основните правила за летене с самолет. Какво трябва да правим, за да ни е по-добре на нас и как да не бъдем от досадните пътници, които никой не обича. Надявам се това видео да ви е било полезно и ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както и по този начин побеждавате алгоритъма на YouTube и вие избирате какво да гледате. Следващото видео, предполагам, ще бъде доста интересно за много хора, защото в него ще ви разкажа какви са процедурите за кандидатстване за американска туристическа виза. Искам тук да се похваля, аз края на миналата година бях в София на интервю, успях да взема виза, така че мисля си, че скоро ще направя и едно хубаво и голямо пътуване до Америка. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас следващата седмица.